Здравейте! Днес ще си говорим за нещо наистина вдъхновяващо. За това как можем да вземем най-обикновени отпадъци и да ги превърнем в нещо невероятно, в инструменти за учене, които отключват креативността и помагат на всички в класната стая. Хайде да започнем с един въпрос, който променя всичко. Само си представете за миг, че всичко, което изхвърляме в коша за рециклиране, знаете, пластмасови бутилки, картон, стари парцала, всъщност крие огромен, неочакван потенциал. Точно тук започва днешният ни разговор. И така, ето как ще протече днешният анализ. Първо ще се опитаме да погледнем на отпадъците по нов начин. След това ще видим защо изобщо си струва да ги ползваме. Ще разберем какви материали са ни нужни, ще се гмърнем в няколко супер интересни дейности и накрая ще обобщим как всичко това води до една приобщаваща иновация. Да започваме! Всичко тръгва от една промяна в мисленето ни. Вместо да гледаме на купчината с буклук, като на проблем, който трябва да разкараме, нека я погледнем като на купчина с суровини. Суровини, които просто чакат да ги преоткрием. И тук е важно да се разбере, че не говорим просто да си направим нещо забавно от стари материали. Не. Философията е много по-дълбока. Става дума за това да превърнем отпадъка в възможност. Възможност за учене, за творчество и най-вече възможност за всяко едно дете да се включи. Добре, но защо? Защо да си правим целият този труд, да събираме капачки, бутилки, картон? Оказва се, че ползите са много повече, отколкото си мислим на пръв поглед. Всъщност, макар да изглежда като някакво арт-занимание, истинската сила тук е другаде. Този подход решава цели 3 проблема в класната стая наведнъж. За да е по-лесно за запомняне, можем да го наречем тройната победа, защото печелим в 3 наистина ключови направления. И така, първата победа – образователната. Знаете как е? Когато децата работят с ръцете си, те са много по-въвлечени. Тук не става дума просто да запомнят нещо. Не, те развиват критично мислене, креативност, учат се да намират решения на истински проблеми и то по нестандартен начин. Втората победа, тя може би е най-важната от всички. Приобщаването. Помислете си, в тези дейности няма правилно или грешно. Няма как да сбъркаш. Това моментално сваля напрежението и позволява на всички деца, независимо от техните способности или стил на учене, да участват, да си помагат и да се почувстват успешни. И разбира се, третата победа е за планетата. Тези проекти не са просто забавление. Те са жив урок. Урок по устойчивост. Децата виждат с очите си какво означава да рециклираш, какво означава да намалиш отпадъците. Абстрактните понятия стават реални. Добре, а какви са тези съкровища, за които говорим? Какво точно ни трябва? Отговорът е супер прост. Неща, които вече имаме, навсякъде около нас. Тази нова палитра за творчество е буквално навсякъде. Пластмасови капачки, ролки от тоалетна хартия, стари вестници, парчета плат. Точно това прави подхода толкова достъпен. Не са нужни скъпи пособия. Трябва ни само малко въображение и нещата, които иначе просто бихме изхвърлили. Само едно бързо, но наистина важно уточнение. Когато събираме материали, безопасността е номер 1. Винаги. Трябва да сме сигурни, че всичко, което даваме на децата, е чисто, няма остри ръбове и е напълно безопасно за работа. И ето, че стигнахме до най-интересната част. Как превръщаме всичко това от теория в практика? В реални, ангажиращи дейности за класната стая. Нека видим няколко конкретни примера. Първият пример го наричаме екодизайн предизвикателство. Тук фокусът не е просто да направим нещо красиво. Целта е да е функционално. Тоест, да вземем отпадък и да го превърнем в нещо, което върши работа. И това не е просто хаотично майсторене. Процесът си има ясна структура. Първо задаваме провокиращ въпрос. После изследваме и обсъждаме идеи. Обясняваме важни понятия, като разликата между повторна употреба и рециклиране. След това идва същинското създаване на продукта. И накрая всеки представя какво е направил. Това е класическо учене чрез правене. А сега втората дейност. Тя започва с един много силен, много емпатичен въпрос. Как можем да помогнем на приятел да учи по-добре? Виждате ли, тук целта не е просто да създадем нещо, а да създадем нещо, което помага на някой друг. Това поставя грижата и подкрепата в самото сърце на проекта. А резултатите?
Резултатите могат да бъдат невероятни. Децата създават инструменти от отпадъци, които реално помагат на техните съученици. Представете си карти с букви, направени от картон и плат, за да може дете с зрителни проблеми да ги усеща с пръсти. Или пък визуални графици, които помагат на тези, които имат нужда от повече ред и структура през деня. И така стигаме до финала, до извода. Тук ще обобщим най-важното послание. А то е как този подход не просто включва всички, а всъщност създава иновативни решения за различните нужди на всяко дете в класната стая. Да видим няколко конкретни стратегии. За ученици, които срещат трудности, например, простите инструкции и визуалните насоки са от огромно значение. За децата с дефицит на вниманието пък, активните практически задачи, разделени на малки лесни стъпки, помагат да се задържи фокусът и интересът. Същия принцип важи и за другите деца. За тези от аутистичния спектър, ясната структура и предвидимостта са ключови. А за учениците с физически затруднения, можем просто да адаптираме инструментите или да разпределим ролите в групата така, че всеки да може да допринесе пълноценно. В крайна сметка, какво се получава? Когато използваме изкуство и рециклирани материали, ние всъщност създаваме един универсален език. Език, който не разчита на сложни думи или академични знания, а на творчеството. Език, който дава възможност на абсолютно всеки в стаята да участва, да създава и най-важното да се чувства целен. И така ще завършим с един въпрос, който е към всеки. След всичко, което видяхме, как обикновените неща, които изхвърляме, могат да се превърнат в нещо толкова ценно, е редно да се огледаме. Какъв отпадък около нас всъщност крие скрита възможност? В нашите домове, в офиса, в квартала. Отговорът може би ще ни изненада.